Абе, Влади, защо сме в мазето? Нали Ангел ни каза да намериме пиянко? Аз откъде да знаех, че трябва да намериме пиянко? Нека да го намерим. Майната му на това мазе, бе, много се троши. Къде е Влади? О, ето те, Пиянко! Намери ме! Къде е Влади? Аз го видях, че пада от тази дупка. Абе, къде е дупката? Пиу, вече си намерен, няма от какво да се тревожиш. Аз съм Ангел и съм много силен, затова искам да те намеря, защото ти си най-добрият ми приятел. Ти откъде знаеш, че вече съм намерен? От камерата те видях. Къде е камерата?